Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Въпроси, два въпроса, свързани с представянето на Мик Шумахер. Борислав Николов се интересува от това дали в следващите 5 години Мик Шумахер може да стане част от екипа на Ферари. Какво е това оценката за представянето му? Кирил Стоянов също търси отговор на въпроса за представянето на Мик Шумахер и така едно пряко съмнение с съотборникът му Кевин Магнусен, защо не може в крайна сметка Мик да се доближи до представянето на своя нов съотборник. Аз мисля, че Мик Шумахер много внимателно, стъпка по стъпка, подобрява представянето си така, както се случваше и в малките формули. Според мен е въпрос на съвсем малко време да спечели първите си точки, да напостигне някои добри резултати в Формула 1, защото той свикна с техниката, свикна с целият начин на работа в Формула 1, на отбора. Вече много по-близка връзка има с отбора и факт е, че разполага и с много по-добър автомобил в сравнение с това, което отбора на Хаас има спрямо миналия сезон. За него е много добра новина всъщност, че Кевин Магнусен се върна в отбора на Хаас, а не Никита Мазепин, защото сега Мик има възможност първо да работи с един доста по-добре настроен автомобил, тъй като Кевин Магнусен има много по-голям опит да направи колата добра, да я накара да работи възможно по-добре, да извлече от нея в много по-голяма степен потенциал е прямо това, което могат да направят двама реално съвсем неопитни състезатели, какъвто беше миналата година. Сега, защо не може Мик да се представи по начина, по който това прави Кевин Магнусен? Ами, в огромна степен, защото наистина му липсва много опит. Просто Кевин Магнусен показа последните доста години, че има доста силно представяне. Аз мисля, че първо той има много по-голям талант, отколкото реализира. И в някаква степен първо се освободи психически от това, което го мъчеше в продължение на доста време. Така че, според мене, не бива да се учудваме, че Мик по един или по друг начин не постига резултатите на Кевин Магнусен. За него обаче много полезно присъствието на датския пилот и ще подобри представянето си. Сега, дали в така някаква близка перспектива ще може да стане член на отбора на Ферари, според мен е много трудно да се отговори на този въпрос. Окей, Ферари подписаха договор дългосрочен, не само вече с Шарл Люклер, но и с Карлос Сейнц. И за Шумахер ще бъде трудно, но нищо не е изключено. В крайна сметка, нека да видим по какъв начин ще се развие неговата кариера. 5 години са доста голям срок от време, доста много състезания той ще направи за този период и ако действително покаже онова развитие, което се очаква от него, бих казал и защо не. Ако, примерно, Сайнц по един или по друг начин продължи под огромното напрежение, което се намира да прави грешки и да не се представя по начина, по който се очаква от него. Това, че има дългосрочен договор, изобщо знаете във Формула 1, договорите не са най-сигурното нещо на Земята. Така че нека да видим. Просто стъпка по стъпка, хубавото е, че има развитие при Мик Шумахер. Просто има подобрение. Да, не прави онова впечатление, което да речем направи Шарл Люклер с влизането си в Формулата или какво да кажем, Фернандо Алонсо или Луис Хамилтън с появата си във Формула 1, но все пак не винаги кариерата на пилотите се развива по един и същи начин. Интересно е какво ще е представянето му. Той е много, много обран, много внимателен, много, как да кажа, методичен в работата си и лично аз съм много любопитен да видя как ще се развие кариерата му. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.